Отборът на Левски проведе първото си занимание за новия сезон. Общо 26 футболисти взеха участие в тренировката, като в нея не се включиха Ривалдиньо, Габриел Обертан, Жерсланд Кабрал и исландският национал Холмар Ейлсон, който ще вземе участие на световното първенство. Двама от футболистите от миналия сезон, Роман Прохаска и Васил Панайотов, напуснаха, след като договорите им изтекоха и не бяха подновени. Левски заминава на подготвителен лагер в Правец на 17 юни, като сините ще останат там до 5 юли. В този период възпитаниците на Делио Роси ще изиграят три приятелски срещи, като първата от тях е насрочена за 20 юни срещу Хебър на стадион Георги Бенковски в Пазарджик. След това пък предстоят два мача на Герена. Срещу септември, седмица по-късно, и на 5 юли, когато техен съперник ще бъде украинският Александрия.